Как можете да влезете в своя профил на нашата платформа за онлайн обучение? До тук научихте, че първо ние трябва да създадем курс. Сега е време да ви създадем профил на нашата платформа. За да се осъществи това, са възможни два варианта. Вариант 1. Регистрация чрез нашия формуляр за записване. Как става това? Като влезете в нашия сайт и последвате линка към записване за курс. Ще видите банер, който съобщава за стартиращи курсове. Когато кликнете върху банера, ще влезете в страница, където ще са обяснени подробностите за курса, като предмет, възраст, ниво, дата на стартиране, приключване, брой посещения седмично, кои дни, кои часове, колко посещения и часове общо. Почти на всички курсове общият брой часове е 100. След като сте направили своя избор, можете да започнете да попълвате формуляра. Можете да започнете да попълвате формуляра с вашите лични данни. Между другото, не забравяйте да попълните и номера на курса, в който искате да учите. Той се намира тук. Можете да го видите на банера за стартиращия курс. Вариант 2. В него ние вместо вас ще направим регистрацията ви в системата. Просто ни се обадете на телефони 02 488 10 23 или 0885 611 800 или 0878 512 788 или 0885 134 881. Или се свържете с нас на Skype _Хоризонти. Съобщете ни какво искате да учите, кога имате време, вашият опит и умения. Ние ще се съобразим вашите желания с нашите възможности и ще ви направим конкретните предложения. Вече имаме цялата необходима информация, за да ви създадем профил. Когато заплатите таксата за курса, ще получите парола и потребителско име на имейла, с който сте се регистрирали при нас, за да влезете във вашия профил на платформата за онлайн обучение на образователен център Нови Хоризонти. Сега е време да платите. След като го направите, ни уведомете, за да ви изпратим потребителското име и паролата, с които да влезете в нашата система за онлайн обучение. В презентацията начини на плащане можете да научите как можете да платите таксата за курса. В презентацията как да си получа обратно парите ще опишем как можете да получите парите си обратно. В презентацията работа с моя профил ще научите как да използвате по най-функционалния начин вашият профил за онлайн обучение на платформата на Нови Хоризонти.